Има, тя на чисто. Но тук ще вземе. Ало на елитата направи първия удар. Ай, няма риби. Абе, как да няма? Как няма, то се специфицира. О, браво, браво, браво. Пусна жълто. То си взима аванс, браво. Предни малко. Ето така го специално. Ето така. Дай ми кепа. Браво, браво. Няма, ти ме иди. Събуди се. На силиконче, да, събуди се. Само не спири да бъдеш. Няма да почувстваш. Естествено си хваляна тогава. Хубава риба е това. Хубава риба, това е към 5 кг. А, повече може. По някой по-малко от 5 кг той да пуска. Да не отива към купария. Да. Там. Да, добре. Апка. Там да е. На силиконец, а? Да силикона ето върга за втория. Да, не там само. Дребно маяк. Велика, да. Не е много древно. Как дребно? Тая мека пръчка. Добре. Изкефи ли са, а? Да. Дай ми фотоапарат. Великата се почина на Спаса. Пак ако искате да ви сложа още такива силикони да пробвате. Като видяхме на това, значи... Давай. Значи не мога да разбера какво чакаме. Това си идеална риба. Цял да е спайне крата, най-лизи. Отиде да лягате. Цой да лягаш. Да починеш малко. Пайде са булки. Кой това ще го пуска? Ще го пускаме, да, бе. Ще нямам в хладилната само. Петички. Внимай. Дай му и колкотара. Че да съм махнал тук. Тук ли ще пускаме? Да, поднимат. Че да изляза от тук. Може съм бил чурато. Дришновци с пиклюци. Сигурен да ще си помощи. На това ще удари и голямо. Много се е забила. Я отворете подината чампа. Чакай да проверя.